Преди няколко години българската лавандула беше символ на успех. Днес все повече производители се борят да оцелеят. Добивите намаляват всяка година. Все повече полета дават по-малко продукция. Много производители вече се отказват. Разходите растат, а печалбата изчезва. Някои изваряват само по 1-2 казана и спират, защото няма достатъчно масло. По данни от агростатистика към МЗХ, производството и добивите от лавандула спадат всяка година през последните години, за които има данни. Изразена е ясна тенденция на намаляване на средния добив от лавандула от 4470 кг на хектар на 3440 кг на хектар, което представлява спад от почти 23%. Производството и рекултираните площи също значително намаляват. Не всички от засятите площи се рекултират. Това е сигнал за излизане на много производители от производството на лавандула. След бума в лавандулопроизводството през 2017 и 2018 година, секторът вече не е толкова атрактивен. За да запазят позициите си на международните пазари, българските производители трябва да станат по-устойчиви и конкурентоспособни, като увеличат добивите от декар и качеството на добиваното масло. А това неизменно минава през анализ, мониторинг и тестване на подходящите сортове в реални условия на полетата на производителите. Причините са много. Неподходящи сортове, климатичен натиск, проблеми с почвите, болести, неправилна жътва. Много производители не знаят кой сорт е най-подходящ за техните условия. Понякога дори няколко дни могат да направят огромна разлика в качеството на маслото. И точно тук започва този проект. Оперативната група обединява фермери, учени, експерти и браншова организация. Ще се изследват различни сортове лавандула в реални условия, на реални полета. Целта е да се открият сортовете, които дават най-добър добив и най-високо качество. Значи вижте сортовете, тук няма да ги видите никъде в това състояние. Абсолютно чисти. Говорим за чисти сортове, като сортове. Съответно вижте най-напред хемуса, за който си говорихме, че все още е стандарт за България. Може да откъснете да погледнете какво представлява чашката, как е отцветено венчето, как са по-зелени, как са изправени, как са по-зелени листата в сравнение с останалите. Вижте тук в ляво си в топло. Как напъпването е тъмно, то е с синьо венче, с тъмна чашка. Между другото, миналата година ги пуснахме на ДНК анализ и са отбрани по само онези, които излязаха истински. Ще се анализират почвите, влагата и условията на отглеждане. Проектът ще използва съвременни технологии за наблюдение и анализ на полетата. Така проблемите могат да бъдат открити по-рано и управлявани по-добре. Ще се тестват различни методи за торене, напояване и грижа за растенията. Целта е по-малко загуби и по-устойчиво производство. Проектът ще изследва кое е най-доброто време за жътва според климата и фазата на цъфтеж. Ще се анализират различни методи на дестилация за по-висок добив на масло, защото качеството е ключът към добрата цена и конкурентоспособността. Проектът свързва науката с реалната работа на полето. Фермерите няма да разчитат на догадки и случайни решения. Проектът ще предоставя реални анализи, практически данни и работещи решения, тествани в реални условия. Целта е ясна – по-висок добив, по-добро качество на маслото и по-устойчиво производство. Защото добрата лавандула не започва в дестилерията. Тя започва още на полето. Българската лавандула има име по света, но бъдещето на сектора зависи от решенията, които взимаме днес. Затова този проект търси не просто повече продукция, а по-умно, по-устойчиво и по-печелившо производство. Българската лавандула има име по света, но бъдещето на сектора зависи от решенията, които взимаме днес. Ако управлявате лавандулово стопанство и търсите по-добри резултати, ако искате подкрепа от науката и не се страхувате да тествате най-съвременните научни методи в стопанството си, този проект е за вас.